5 от най-необичайните храни в света. Номер 5. Балут, Филипини. Това е варено яйце с почти развит ембрион на пате. Това е местен деликатес, който някои смятат за афродизиак. Вярва се, че балут е източник на сила и виталност. Често се консумира с малко сол и оцет. Номер 4. Стоножка на скара, Китай. В Китай можете да опитате стоножка на скара. Тя се продава на уличните пазари и е хрупкава и пикантна. Стоножките са богати на протеини и имат вкус, наподобяващ скариди или лобстери. Номер 3. Червей мопане, Южна Африка. В Южна Африка можете да опитате червеите мопане, големи ларви на молци, които се сушат и готвят. Те са богати на протеини и често се сервират пържени или варени. Червеите мопане са важен източник на храна в много африкански страни. Номер 2. Кивиак, Гренландия. В Гренландия кивиак е традиционно ястие, приготвено от малки птици, които ферментират в тюленова кожа за няколко месеца. Смята се за деликатес в студените зимни месеци и често се сервира по време на празници и специални събития. Номер 1. Пържени бръмбари, Тайланд. В Тайланд можете да опитате пържени бръмбари, популярна улична храна, която е хрупкава и обикновенно подправена с сол и подправки. Те са богати на протеини и са често консумирани като закуска.